Инвестин Банско представя топ предложение – двустаен апартамент с наличен акт 16 и индивидуални партиди за битов ток и вода само за 50 000 евро. Апартаментът се намира в затворен комплекс Пирин парк, който е разположен на 300 метра от Пирин голф клуб. Жилището разполага с широко предверие, готова баня, поставен ламинат във всички помещения, боядисани стени, окачен таван с LED осветление, както и спираща дъха панорамна гледка към Пирин планина. Всички помещения имат достъп до сравнително голям балкон, а изложението е юг-запад. Апартаментът е подходящ за целогодишно живеене или отдаване под наем. Това е последният свободен апартамент в комплекс Пирин парк. Таксата поддръжка е само 3 евро на квадратен метър за една календарна година, а срещу нея получавате достъп до голям външен басейн, който се отоплява от юни до септември, 3 барбекюта, детска площадка, много зелени площи, видеонаблюдение и контролиран достъп. Таксата поддръжка е фиксирана и подлежи на промяна само и единствено след провеждане на общо събрание на всички собственици и единодушно решение за увеличаване, намаляване или премахване на таксата поддръжка. Комплексът е населен целогодишно и разполага с голям паркинг за над 70 автомобила. Инвестин Банско не е брокерска агенция, а най-големият инвеститор на недвижими имоти в района. Следователно, при покупка на апартамент директно от нас, вие не дължите комисионна. За повече информация посетете нашият сайт investinbansco.com. Ако апартамента не ви допада, тогава Инвестин Банско може да ти предложи над 800 други свободни апартаменти в района на Разлог, Банско и Добринище.